Добър вечер, дами и господа. Вие сте със спортните новини на телевизия Стара Загора. Официално закриване на спортно-състезателната година, отчет на резултатите от сезона направи ръководството на спортен клуб по вдигане на тежести Аполон. Клубът изпраща една успешна година, в която юношите от 17 до 20 години станаха държавни шампиони, а мъжкият отбор завоюва сребърни медали. С отборната титла от държавното първенство при юношите и сребърните медали при мъжете, спортен клуб по вдигане на тежести Аполон завърши спортно-състезателната година. Днес ръководството на клуба направи официален отчет на резултатите от годината и поздрави тежкоатлетите за успешния сезон, който на практика започна без легитимна национална федерация. Това е една своеобразна първа година на много лицензираната федерация. За наша радост, труда на тези момчета и на треньорите, които са зад нас, за тази година се възнагради, като юношите са републикански шампиони отборно в България, мъжете са вице-шампиони отборно пак в България. Имаме редица медали, златни, сребърни и бронзови места, 4-5 място, така в личния шампионат. И това е един своеобразен отчет за 2 години труд, които ние положихме, без да имаме яснота какво ще се получава по-нататък в този спорт. Знаете какви бяха така до този момент нещата при нас. Нямахме финансиране. Към успехите на спортен клуб по вдигане на тежести Аполон могат да се добавят и двамата национали, които клуба излъчи през изминалия сезон: Елена Руменова при кадетките и Иван Стойчев при мъжете. Освен това, Старозагорския клуб от 2 години работи с деца от ромските квартали, като по този начин успешно спомага за интеграцията на ромите в обществото.